Така, здравейте хора, аз съм Петър и съм ученик от 5 клас на 11 години и да, мисля да снимам видеа на някакви игри, като EFC, Brawl Stars и Geometry Dash, както виждате. И да, нека да започнем, може би, с Stereo Madness. И да, не съм много добър, обаче както и да. И ако се абонирате за канала, помагате много и да го лайкнете това видео. Сцепите лайк бутона. Целта е да стигне поне 5 абоната или 3. И после ще видим каква е друга цел. Лайкове на това видео сигурно няма да се чака толкова дълго. Опа, без да искам да ставате. Ами, да. Пишете в коментарите на какви други игри искате да играем. Също може и на Майнкрафт. Абонирайте се за един друг канал. Joshep's Gamer ли беше? На един мой приятел. И абонирайте се за него също, защото има видеа в неговия канал с мен. Него и да. Ето този път не умре. Кажете дали да снимам, дали да взема третата монетка. Тук за малко. Също може да пишете за видео така. Няма да вземам последната минутка и тук горе на втората така. И така, сега да преминаваме към Back on Track. Back on Track е супер лесно ниво. Даже мисля, че е по-лесно от Stereo Madness. Опа, забравих да взема монетката. Аз съм взема. И да. Опа. Исках да видя едно нещо обаче. Пишете в някое следващо видео в коментарите на кое да играя, на Brawl Stars, Minecraft, EFC или да продължа с Geometry Dash. И дали искате да включим на някой видео някой друг човек в канала. Само не всъщност, да. За който ви говоря да се абонирате. Да. Тук за малко да умра. Не знам. Мисля, че почти минута. Също много. Да.
Знаете ли какво, просто мисля да минем на... Дайте на, може би... Аре, искате ли на Deadlock? Аз колко съм добър на Deadlock. Да. Нека просто на Electron Adventures. Чакайте. Така. Да. Пишете коя ви е любимата музика в Biometry Dash и кое ви е любимото ниво. На мен може би музика и ниво Electron Adventures. И да. Целта на този мой приятел, който ви говоря за абоначи, е 10, защото той сега има 7. Някъде към януари беше започнал да се януари. Опа. Знаете ли какво? Просто. Може би това. И дайте на Theory of Everything. Пишете, ако искате да играе на Finger Dash и Tower. VFC и да, бях ви казал Brawl Stars, Minecraft и 6 км Dash. Добре, какво ми става? И сега, тази част да видим на това ниво. О, what? И отчойте да му гледате видеята след това видео, защото да събере абоначи. Тук да се пробвам. Иска да се пробвам за монетката. След този опит може би ще игра на някакво друго ниво. Хоп, хоп. Знаете ли? На Култър Фанк. 38%. Който не играе геометрия толкова много време. Аз 5 клас някъде започна. Когато Юсеф ми каза. О, да. Ами... Хубаво. Аре един път на Finger, 2-3 пъти
пътя на фингърта. Тук много често ми е. Пишете кои видеа сте минали на геометрия, ако въобще играете те. Тук също много често ме отпрашваш не по парка, там до портала на парка. Аре, ей тук са... Не. Сега да вземем на тук да се проблема. Да. Мисля да е... Не, след. Да, това мисля да е края на видеото. Това беше от мен и чао!